Както вече разбрахте, компанията се казва Safe Company International. Какво целим ние да направим? Мога да кажа, че вече го направихме в България. Да изградим най-голямата мрежа от клиенти. Всяка компания цели да изгради най-голямата мрежа от клиенти. Какво имам предвид под мрежа от клиенти? Най-големия лоялен клуб от клиенти-потребители, които просто потребяват. От другия си край пък компанията цели да изгради най-голямата търговска мрежа. Под търговска мрежа, казвайки, имам предвид навсякъде, където аз и ти мога да изхарчим пари. Всеки един търговец, който има някакъв продукт или услуга, може да бъде наш търговски партньор. Продуктът какъв е? SafeCard. Една универсална карта, която ни дава предимства в хиляди търговски обекти. Какви са нашите предимства? От 1 до 30% предварително договорена търговска отстъпка за нас. Какво е интересното обаче? Какво се различаваме от всички други лоялни програми, познати на пазара от 60-70 години? Ами, че ние ни връщаме точки, калинки, чашки на Шрек или някакви плажни хавли или топки. Не. Ние пълним залите и будим интерес на хората, където отидем, защото връщаме именно пари по банковата сметка. Кеш по банковата сметка. Тоест, ние създадохме една иновативна софтуерна и хардуерна платформа, която позволява на всеки един от нашите клиенти те да връщат пари обратно по банковата си сметка от всяка една покупка, която те правят. Но интересното е, че всяка една покупка, която те така или иначе правят, ние не променяме тяхната култура на потребление. Защо се развиваме толкова добре ние като компания? Ами как няма да се развиваме добре? Ние изградихме система от 3 звена, като и трито са печеливши. Win, win, win ситуация. 3 звена и трито печелят. Клиентът защо е доволен? И както вече разбрахте, няма нормален човек да иска да изхарчи в DDMAN 100 лева, като мога да изхарчи 90. Направено за клиента, платформата вече има, защо да не я ползва? Клиентът е супер. Търговеца, дори бих казал, че той е по-доволен от клиента. Защо? Какво правим ние като компания? Насочваме една огромна клиентска маса към търговските обекти, която е силно мотивирана заради това и увеличаваме оборота на търговците. А от оборота идват и техните печалби. Или той е търговец такъв по себе си, за да продава по-добре продукт или услугата, която има. Компанията пък се задържа комисионна от търговеца за услугата. Къде е бизнесът обаче в цялата тази система? Бизнесът е в една определена група хора, като мен, наречени бизнес партньори, които са най-облагодетелствената група хора от тази система. Защо? Ами, те имат най-голям принос за изграждането и на клиентската, и на търговската мрежа. Нормално е, като някой има най-висок принос, той да има най-висок дивиденд от това нещо. Компанията нас ни възнаграждава с 9 вида бонуси. Бонусна система. На база твоите действия, компанията ти плаща. Но бонусът, който ни прави много атрактивна като компания и изобщо мога да кажа компания, която е различна от всяка една създавана до момента, е именно това. Това мен ме изкара и от комфортна зона. 0,5% от цялостното потребление на хората с SafeCard в търговските обекти. Тоест, докато си говоря сега с теб, аз печеля пари. Защото някой някъде харчи. Не мога да спреш потреблението. Тоест, ние сме комисионери на пазара. Но не на кой пазар, а пазара на потребление. А това е много силно. Това реално ни дава възможност ние да печелим от всяка една покупка, която се случва на улицата, в квартала, в града, в страната, след време в цяла Европа. Да не забравяме, че компанията е създадена да бъде интернешнъл. До сега кой беше комисионера на пазара? Ами само държавата. С нейното ДДС при всяка една покупка. А сега има счетоводно юридически право, всячески издържана платформа, която ни позволява ние да печелим от комисионно от всичко, което се случва около нас. И най-хубавото нещо от това, което ти обрисувах до момента е тази картинка, че компанията още е малка. Казвайки малко, имам предвид точно 5-6% от
усвояването на пазара само за България. Но за мен, като предприемач и като човек, който е правил бизнес и е предприемал неща, не едно, за мен беше важно не само тя да има добра идея и продукт и услуга, но тя да има и работеща инфраструктура. Тоест аз това проверявах 6 месеца, дали тя работи. И след 6 месеца аз разбрах, че имаме 100% удовлетвореност на клиенти, 100% удовлетвореност на търговски обекти и естествено 100% удовлетвореност на бизнес партньори. И нормално е, като ние имаме такава удовлетвореност на пазара, уникален продукт, най-добрия в България и невиждана до момента услуга, ние да целим да направим компанията голяма. И като всяка една компания, която цели да стане голяма, ние имаме стратегия за това нещо. Нашата стратегия е чрез MLM модела или мултилевел маркетинга, който е най-добрият начин на дистрибуция в 21 век, да придвижиш стока или услуга до крайния потребител, поради простата причина, че той е базиран на доверието. 74% успеваемост има този тип маркетинг. Защо? Защото, както вече казах, той е базиран на доверието. Ето сега ти си тук, защото имаш доверие на мен и аз съм те поканил. И това има много по-голям ефект, отколкото класическия начин на правене на реклама. От билборд или от телевизия, от радио и така нататък. С тази стратегия ние целим да достигнем до нашия бизнес екип. Хората, предприемачите, визионерите, хората, които на време ще се светнат и ще усвоят пазар от 300 до 500 хиляди клиенти и потребители с SafeCard. Като бизнес партньорите, те ще бъдат скелето на тази огромна клиентска маса. Няма как 20 бизнес партньора или дори 200 да усвоят пазар от половин милион клиенти. Физически е невъзможно. Точно заради това ние търсим екипа с хора, до които ще достигнем до всички тези клиенти. С тази стратегия компанията се е поставила за цел от 5 до 7 години тя да стане голяма. Но отскоро аз лично зачертавам седмицата, понеже съм убеден, наблюдавайки какви хора влизат в моя екип, само качествен материал, доктори, адвокати, инженери, предприемачи, бизнесмени, аз съм убеден, с общо взето хора, които оценят правилно това, аз съм убеден, че ние ще изпреварим бизнес плана поне с 2 години. Затова зачертавам седмицата. И когато говорим за бизнес, ние говорим и за интерес. Какъв е нашия интерес? БГ потреблението. Говоря за интерес, защото пазара се усвоява еднократно. Какво имам предвид? Наш пазар може да бъде всяко едно физическо или юридическо лице в България. Всяко едно физическо или юридическо лице в България, то може да бъде регистрирано само веднъж в системата. И той оттам нататък лайфтайм добавя стойност половин процент на хората, които са го регистрирали и тези над него. Именно за това бизнес партньорите целят да се отчупат по-голямо парче от пазара. Или с други думи, да имат повече клиенти-потребители в тяхните мрежи след време, за да може този половин процент от оборота да е от по-голям оборот. Но ние като компания сме наясно, че не всеки един ще прави бизнеса на компанията. Само 5% от хората ще бъдат бизнес партньори. И 95% от хората ще бъдат клиенти-потребители. Тоест, компанията е създадена да бъде клиентски насочена. Най-доброто за крайния потребител. Но само 5% от хората пък ще печелят огромен дивиденд от потреблението на 95% от клиентите, което вече е много сериозен бизнес. И тъй като компанията знае това и е наясно, точно заради това ние имаме само 2 продукта. Клиентска програма и бизнес програма. Какво включва клиентската програма? От 1 до 30% предварително договорена отстъпка, тази вече за която говорих. Но на база клиентска регистрация ти вече имаш и правото да регистрираш хора.
Какво имам предвид? Ти си клиент, спестяваш от 800 лева до 2000 лева на годишна база, ти си доволен, ти си супер с идеята и с продукта. Ти искаш да препоръчаш, да регистрираш брат си, сестра си, приятеля си, ти вече имаш право за това нещо. И печелиш 10 лева само заради това, че си отворил устата. Но най-хубавото е, че в клиентската програма, освен че спестяваш и имаш право да регистрираш, ти печелиш и 0,5% от брутното потребление на хората, които ти си регистрирал. С други думи, ти регистрираш някой, той харчи някъде 200 лева, ти получаваш 1 лев за това, че той е харчил. Пасивен доход до живота. Естествено, сейфкарт безплатно, онлайн офис, който лично аз се тупам в гърдите с него. Защо? Защото всичко това, което ти обясних в момента, ти в него гледаш в реално време. След едносекунден такт на опресняване на информацията. Всеки знае Яхо, да кажем, той се опреснява на 3 секунди. Нашият онлайн офис се опреснява за 1 секунда. За едносекунден такт на опресняване на информацията. Това в Европа само такъв онлайн офис е около 10-15 евро на месец поддръжката. А тук го получаваме безплатно. SMS услуги, при всяка една твоя покупка получаваш обратна връзка. Ръководство. Което обяснява бизнес програмата. И всичко това вече на стойност 50 лева. Еднократно. Аз това мисля, че е квалитетна услуга вече. Защото ти 50 лева си ги възвръщаш само ако ползваш клиентската регистрация месец и половина. Какво остава, ако ти днеска препоръчаш 2 пъти? 20 лева. А това вече си е малък бизнес. Все едно за 50 лева. И казвайки малък бизнес, ще говоря и за нещо любимо мое в клиентската програма. А именно бизнес опцията. Която пък е прехода към бизнес програмата. Където са 4-5 цифрите суми на месец. Какво представлява бизнес опцията? Средство, което ти дава възможност да спестяваш тези 3 бонуса, които ги получаваш в клиентската програма и в един момент, като натрупаш определена сума, ти да се прехвърлиш към бизнес програмата на компанията, която е в 3 търговски категории. Търговска категория 1, търговска категория 2 и търговска категория 3. Първата е на 600 лева, втората на 1800 лева и третата е на 3000 лева. На която сме всички ние. Защо казвам всички ние? Ами защото тук с едни и същи усилия получаваш 3 пъти по-малко. Тук имаш само 5 бонуса, тук имаш всичките 9 бонуса с най-високите проценти. И когато напиша на хората, че риска е равен на 0, и те вече започват да тюхкат и да казват, че няма как това да е възможно. И тогава аз им обяснявам много семпо, че има как и им давам пример със себе си. Защото в класическия бизнес, който аз имах, ресторанти на Слънчев бряг, само един ресторант да отворя, амбалажа и кока-колата, само да зареда, струват повече от 3000 лева. Без фантите. И ако аз не се справя, или сезона е крив, или туристите нямат възможност, или са скъсани, или не си устроя добре работата, на края на сезона никой не ми казва: Павеле, опита се, не успя, няма нищо, ето ти тази турба с пари, тръгвай си по живопоздраво към Пловдив. Не. Защото има риск. Така е в класическия бизнес. А тук при нас как е? Даваш еднократно 3000 лева и вътре в самия бизнес има опция, механизъм, която дори ти да не успееш във времето само от твоето лично потребление да ти възстанови сумата за инвестиция. За 2 години и половина, само за това, че ти ползваш картата и клиентската регистрация, ти си възвръщаш сумата. Затова казваме, че рискът е 0. А знаеш ли какъв е шансът ти на този етап, в който ти казах, на който се намираме 5-6% от пазара в България, ти да не си възвърнеш сумата с работа? Ами, ако това, което ти казах току-що, е най-скрито пазената тайна.